Господин Иванов, здравейте, изглеждате в топ форма. Не чухме вашето име сред номинираните, ама като ви гледам, като нищо може да спечелите за трети път тази награда. Двукратен носител сте. Какво очаквате от церемонията вие? Очаквам да спечеля най-достойния. Който от тримата да спечели, Гоша Петков и Дискотов и Тошко Неделя, смятам, че заслужават. Това са футболисти с спорни качества. Георги Петков се е доказал с годините. Така че, който да спечели, ще му пожелавам. Били сте съотборници с него? Били сме съотборници. Познавам качеството му като човек, като вратар. Смятам, че ако спечели, няма да ни заслужи. Все пак, вие казахте така дипломатично, изборихте няколко имена. Той ли е вашия фаворит в интерес на истината, Георги Петков? В интерес на истината, един футболист да държи това ниво на 42 години, смятам, че е достойно за уважение. Най-малко заради това трябва да спечели, предвид това, че спечели и купата за Славия. Славия не е някакъв грант. Но пак и Тошко Неделя ви диспутва са млади перспективни играчи, които смятам, че и те заслужават да спечелят, но крайна сметка, тримата не могат да бъдат първи, ще бъде един. Но, пак казвам, харесвам тримата, но така като съотборник, бивш с Гошо Петков и набор, който е на моите години, съм за него. Големият плюс, за който вие споменахте все пак, е, че доста имена се борят за това първо място, нещо, което не сме виждали през предишните години. Означава ли това, че качеството на българския футбол започва да се подобрява лека по лека? Дали се подобрява, трудно бих казал положително, но смятам, че важното е, че има такива млади играчи. Все пак и Тошко Неделев и Киро Дисподов са млади играчи, които така показват, че в България все пак има таланти, които в крайна сметка ще очакваме в бъдеще да се развият на по-високо ниво. Добре, да се насочим за финал на нашия разговор и към вас. Скоро започна 2019 година. Какво може да бъде тя за Георги Иванов? Гонзо, имате ли някакво намерение да започнете работа, предложения също така? За мен най-важно съм здрав. Аз и семейството. Смятам, че за всеки един човек това е най-важно. Защото когато си здрав, имаш хиляди мечти, когато си болен, имаш една. Така че това е най-важното. От това нататък какво ще се случи? Все пак вие сте име в спорта, не е хубаво човек като вас да е извън спорта и конкретно футбола. Когато има нещо, ще разберете. Смятам, че всеки човек трябва да работи там, където подхожда. Благодарим. Мерси. Приятни минути на церемония. Всичко добро.